той да нараства начислено и духовно, Господи, в хората в Галенци. Да, ние пътуваме, но те моля, Господи, да видим каквото от това, което се случва там. И заставаме срещу всяка една изговорена дума. Моля те, Господи, в името на Исус Христос, изпълвай народа там с Твоето Слово. И нека мястото, което имаме като зала, да бъде малко, Господи, от тук нататък. Ние се разпростринаме във вяра и изговяраме това село, Господи, да бъде спасено за Тебе. В името на Исус Христос от Назарет. Амин. Имаме ли определена нужда за нещо? Всички здрави ли сме? Първо за болести питам. Има ли болни? Кажете ми, че сме здрави. Амин. Някоя друга нужда има ли за нещо? Някой иска ли да благодари на Бога? Да. Благодаря за Словото. Благодаря за Словото. Благодаря за големата милост. По-силно де. Давай, остави го ти го. Благодаря, че Бог ми помага, ми даде нов дом, нови мебели. Алелуя, слава на Бога! Бог е добър. Прости ми, пастори, че не идвам четвъртък във вторник, че се сме на работа, нека Бог да ми прости. Толкова ти е простил. Сигурно работите след седем. Да, работим. Да, работим. Небето бързо потъмня, невинния Исус за те умря. Капка невинна кръв на Голготския кръст, за теб и мен се проля. Исус плати тази цена, с нея изкупен съм, тя е достатъчна да промени света и всяка съдба. Халелуя! Халелуя, Боже, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Халелуя! Тук да натискаш. Халелуя! Боже, благодаря ти. Всеки един от вас има ли хляб? Вино? Добре, нека издигнем хляба пред Бога. Отче святи и праведни, благодарим ти днес. Ние разбираме и осъзнаваме какво държим в